10 училища в Велико Търновско са на ръба на оцеляването. Подробности по темата след минута. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Велико Търново, аз съм Теодора Озунова. 10% от бебетата се раждат преждевременно. Велико Търновска област готова за зимата. $200 000 ще отпусне община Велико Търново за спасяването на 10 училища, които са на ръба на оцеляването. Без финансиране те няма да могат да покрият разходите за отопление и заплати на персонала до края на годината. Близо 97 000 лева са заделени от общинския бюджет за училищата, в които се обучават средно между 40 и 80 деца. Още в началото на учебната година, съгласно наредбата на Просветното министерство, Общинския съвет гласува допълнителни средства за общо 8 училища с маломерни и слети паралелки. По наредба на Образователното министерство, допълнителни пари са заделени за училищата в селата Ресен, Самоводене и Водолей, както и за средно училище Георги Раковски и хуманитарната гимназия в Старата столица, която е най-старо училище в областта, но само с две самостоятелни паралелки и общо 21 ученици. Според служителите в местната администрация, лошото финансово състояние на учебните заведения се дължи на малкия брой ученици, тъй като дори най-големите им плащания възлизат на едва 28% от издръжката. Великотърновска област е готова за зимата. Това стана ясно на заседание на съвета за намаляване риска от бедствия през зимата. С изключение на община Златарица, всички местни администрации във Великотърновска област заявиха, че са готови за есенно-зимния сезон. В рамките на първото заседание на новосъздадения областен съвет за намаляване риска от бедствия, институциите увериха областния управител, че вече са предприели необходимите мерки за справяне при усложнени ситуации. С верижни машини и високопроходима малогабаритна техника оборудвана пожарната. С 4000 тона сол и 70 тона сухи химически материали разполага областното пътно управление. Работена е схема за транспортиране на пострадали към филиалите на спешното отделение в областната болница. От регионалното управление по образованието увериха, че училищата и детските градини са снабдени с гориво. 10 екипа за 24-часово дежурство са подготвили от електроразпределителното дружество. Все още текат проверки на хидротехническите съоръжения. 4 аварийни екипа на водоснабдяване и канализация ще работят през зимния сезон на територията на областта. Възрастен мъж загина при пожар в дома си снощи в Русе. Сигналът за пламъците от апартамент блок Ния бил подаден на телефон 112 при вечер. Пламъците са избухнали в апартамента на втория етаж в вход Д на блок Ния в квартал Здравец Исток. На мястото са били изпратени 3 екипа на пожарната, които да потушат пламъците. Съседи на починалия 84-годишен Стоян Пенев разказаха, че той живеел изключително скромно. Пенсионираният учител по математика обаче обичал да събира дърва и кашони. Вероятно от тях е тръгнал и огънят, който е изпепелил дома му. Днес сутринта съседи и познати разчистваха остатъците от пламъците. При влизане в апартамента огнеборците се натъкнали на тялото на 84-годишния мъж, който бил в леглото си. В помещението имало множество струпани буклуци и хартии, които затруднили достъпа до жилището, разказаха от пожарната. Оттам допълниха още, че не е изключено мъжът да е бил заспал и да се е задушил в съня си. Съседи разказаха, че се е чувало тропане от апартамента, а балконската врата е била открита, отворена. Нещо непривично за Пенев. Това ги навяло на мисълта, че може да му е станало лошо. Според пожарникарите, пламъците са тръгнали най-вероятно от печката на дърва, с която се е отоплявал възрастният мъж. През цялата нощ входа остана без ток, наводнени са няколко апартамента. Разследването по случая продължава, причините за инцидента се изясняват. Община Ловеч спечели дело, заради което беше стопиран основният ремонт на уличната пътна мрежа. Кметът на града подаде жалба срещу решение на Комисията за защита на конкуренцията, с което беше спряна обществената поръчка за реконструкцията. В своите мотиви Върховният административен съд е приел, че решението на КЗК е незаконосъобразно и че с въведените клаузи в проекта на договор са нарушени принципите на равнопоставеност и недопускане на дискриминация. Ето го решението на вас, което отменя решението на КЗК и оставя в сила решението на кмета на община Ловеч за откриване на обществена поръчка,
осъжда и фирмата да възстанови съответните, да заплати на общината съответните средства. Да, на практика вас възцари справедливостта. Но какво от това, когато 7 месеца ние не можем да изпълняваме и нормално да вършим работата си? Съдът е уточнил, че не се изисква равнопоставеност в отношението между възложител от една страна и кандидатите от друга. Именно поради това не е налице нарушение на принципите, които са въведени от възложителя, като условие в съответствие с Закона за обществените поръчки. Те защитават интересите на възложителя, гарантират и обезпечават ефективност при разходването на публичните средства. При упражняване на това си правомощие, общината действа като орган на власт, която разходва публични средства, се казва още в мотивите на съда. Родители от квартал Въбел в Търговище настоява да се изгради нова и безопасна детска площадка. В общината вече е внесена подписка, подкрепена от над 500 души. Къде е единственото място, където децата могат да играят в момента? Вижте в репортажа на Денислава Атанасова и оператора Колю Колев. Родителите настояват не за подмяна на съществуващите катерушки, а за проектиране и изграждане на нова детска площадка в закритото училище. Тя да е за две възрастови групи, да отговаря на стандартите за безопасност, да има видеонаблюдение и да се превърне в едно желано пространство за отдих, спорт и социален живот на хората. Виждаме ръждясало, изкарани, гвозди, неща, с които децата спокойно могат да се наранят. Другите имат повече катерушки, повече парзалки, повече люки и пък тази има само една. Просто за жалост толкова много деца. Сигурно 200 деца има в квартала. Нищо за тях, абсолютно нищо. Зад каузата застава и общински съветник от Търговище, който ще внесе питане за проблема в местния общински съвет. И говорим за площадка за две възрастови групи, за деца до 3 години и за деца от 3 до 12 години. Защото това, както виждате тук зад нас, не може да се нарече детска площадка. Тя е изключително опасна за здравето на децата. И мисля, че някъде около 30 000 лева ще струва изграждане на съвременна модерна детска площадка. От инициативния комитет се надяват в капиталовата програма на община Търговище за 2017 година да бъдат заложени целеви средства за модерна детска площадка. От 1 ноември е въведено зимното поддържане на републиканската пътна мрежа в Добричко. От областно пътно управление уточниха, че машините, които ще чистят региона, са 74. Пътноподдържащата фирма разполага с необходимите суровини и техника за началото на зимния сезон. По опорните пунктове са осигурени над 60% от нужните количества пясък и химически материали. Ще бъдат използвани общо 6800 тона пясък, близо 2700 тона сол и 70 тона калциев двухлорид. Определени са местата за разполагане на техниката при усложнени метеорологични условия. През миналия зимен сезон бяха монтирани снегозадържащи огради на пътни участъци с обща дължина 5 км, които подобриха тяхната проходимост. За настоящия сезон ще бъдат монтирани огради в участъци с предпоставка за снегонавявания на първокласния път Дуранкулак-Балчик, участъци от второкласните пътища Добрич-Балчик, Добрич-Варна, Добрич-Кардам, Добрич-Силистра и на отсечка от третокласния път Карапелит-Кучмар. 10% от бебетата у нас се раждат преждевременно. Данните бяха оповестени от шуменските неонатолози по повод Световния ден на недоносените бебета. Двама нови пациенти посрещнаха днес неонатолозите. Недоносените близначета, момченце и момиченце се родили тази сутрин и се нуждаят от по-специални грижи. Около 10% от бебетата, които се раждат, не само в България и по света, се раждат с тегло под 2,5 кг. И това са така наречените недоносени бебета. Те създават така доста големи проблеми, особено деца родени с тегло под килограм, каквито напоследък не са малко. Те са една голяма част от рисковия контингент, който е обект на интензивни грижи и лечение. 107 са родените недоносени деца в Шуменската болница от началото на годината. Ниското тегло на новородените деца крие риск от развитие на трайни увреждания.
Най-вече увреждане на очния нерв, на очичките. Това е ретинопатията на недоносените. Другото осложнение, което се получава и най-честото заболяване, това е така наречена респираторен дистрес или хиелиномембранната болест, която изключително така се среща при недоносените бебета. Най-тежките осложнения, това са интравентрикуларните кръвоизливи, които водят до детска церебрална парализа. В подкрепа на недоносените деца, паметник създателя на българската държава, който е на Шумен, тази нощ ще свети в лилаво. Министерството на здравеопазването започна проект за оборудване на неонатологиите в цялата страна. Доставката на апаратурата трябва да приключи до началото на април 2017. Общата стойност на проекта е почти 13 милиона лева. Целта е да се подпомогне намаляването на броя на децата с вродени заболявания и намаляване на детската смъртност в страната. Друга цел е подобряване на качеството на пренаталната диагностика и неонатологичните грижи чрез модернизацията на отделенията по неонатология в цялата страна и подобряване на уменията на специалистите по акушерство и гинекология. Предстои да бъде закупена апаратура за 34 лечебни заведения във всички 28 области в страната. Вече е започнала доставката на апаратура за механична вентилация за новородени и недоносени и апарати за осигуряване на постоянно положително налягане в дихателните пътища на бебетата. До месец април ще бъдат закупени нови кувьози за недоносени бебета и транспортни инкубатори за новородени. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности какво се случва в региона и страната ще откриете на нашия сайт TVMBG. От екипа ни и от мен Теодора Озунова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.